2-годишно дете е изчезнал дома си в Якоруда. Полицаи и следови кучета издирват момченцето, чието следи се губят от 16 часа вчера. Депутатите решават дали да се въведе срочна служба в доброволния резерв на всеки желаещ навършил пълнолетие. Европа затяга мерките срещу пандемията, носенето на маски на открито задължително в части от Германия, а във Великобритания заведенията ще работят до 22 часа. Вие сте с обедните новини по света и у нас. Здравейте! 2-годишно дете от Якоруда е в неизвестност. Следите на Мехмет Юркин се губят около 16 часа вчера. Какво се знае до сега? Антония Сукалинска включваме сега с детайлите. Здравей! Здравей, Юле. Вече 20 часа. Малкият Мехмет е в неизвестност. А търсенето за сега е без успех. Следите му се губят вчера на тази улица, където се намира и домът му. Виждате го зад мен. А домът на баба му и дядо му е само няколко къщи по-надолу на улицата. Малкият Мехмет е изчезнал около 16 часа, а според близките му той е бил отвлечен. Вижте какво ни разказаха неговите баба и дядо, които всъщност са се грижили за него вчера, малко преди да изчезне той. Преди 5 аз беше с него тук, на стълба. И видиш на хата и той ми каза, мама, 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 и си бега с нея натам, с една коткаруста да натуре песик. И иде оттам на хата и вика, детето нема, де каза детето? Да не е пред тебе. Викам, нема го. Даде излезме отвътре, детето го няма. Сната излезе, метко, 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 метко го няма. И аз слизам от втория етаж. Къде е детето? Няма го детето. Тръгнаме да търсим, детето го няма. За секунди време детето не изчезна. На 70 полицаи, пожарникари, жандармеристи, доброволци, също и планински спасители с спасителни кучета участват в акцията по издирването, която казахме вече продължава около 20 часа. Не се изключва нито една версия, като за сега основните, по които се работи, са за отвличане. Някои пък казват, но това е само слух поне за сега, че Мехмет бил забелязан в центъра на Якоруда, непотвърдена информация, а преди около 2-3 часа беше намерен и сандал, малък сандал, малко по-нагоре по хълма, който също води към една от версиите, че може детето да е било нападнато от кучета. Оставаме на място, следим ситуацията и очаквайте още подробности в следващите новини. Благодаря, очакваме Тони. Антония Сукалинска с подробности за 2-годишното дете, което изчезна от дома си в Якоруда, и към останалото водещо от деня. Премиерът Бойко Борисов коментира поредния шпионски скандал между София и Москва. Вчера външният министър на страната ни даде 72 часа на двама руски дипломати, Сергей Николашин и Вадим Биков, да напуснат България. Те са уличени в шпионаж в полза на руското военно разузнаване. Борисов припомни, че по време на среща с руския президент е предупредил Владимир Путин, че на територията на България има недопустими неща и всеки, който се опитва да шпионства по надлежния ред, който е добре описан, ще бъде отпратен. По повод предложенията за експертен кабинет, Борисов коментира, че ГЕРБ има най-голяма полза от това, но на първо място трябва да са интересите на държавата. Премиерът коментира и отношенията си с президента. Но той също вече е политически играч. Той не е наравно отдалечен, той не е безпристрастен, той е много силно политически украсен. Към коя политическа партия, дали ще е нова, дали към БСП, дали към ДПС, които го избраха, със сигурност не е към ГЕРБ, но това го прави субект. За това ли на вина на независимостта чухме от него така искане за изясняване на да, прословутите теми с записите, снимките, ама вижте, корупцията? Вижте, като говори, знаете ли, човек като говори, трябва много внимателно да си мисли и за себе си. В същото време да започвам и за записи. Някой записва, опускал нещо незаконно. А неговите записи, които той
хъка мъка с СМС-ите и с прикриването на проверка са с законни специални разузнавателни средства. Ми то като говорим за едните записи, да говорим и за другите. Полза има ли от това? Не. Президентът Румен Радев призова премиера Бойко Борисов да излезе от нелегалност и да се яви на работното си място. Според него диалогът с правителството е компрометиран и не може да бъде възстановен. Вижте, аз обявявам дни преди да ходя някъде, точно къде отивам, в колко часа отивам и какво правя. Премиерът се държи като участник, като космонавт в първите пилотируеми космически полети. Помните ли как бяха новините по това време? В нощните новини казват, днес по обяд успешно беше изстрелян изкуствен спътник с космонавти на борда тези. Защото имаше много неуспешни стрелвания, които не се обявяваха. Ами, време е първо премиерът да се яви на работното си място и оттам да прави изявление. И какви скетчове играе господин Борисов и какво казва, няма никакво значение. Легитимността е загубена и можем да строим бъдеще на държавата си справедливо и модерно, само на основата на истината. Както виждате, 2 месеца имаше и повече той да каже истината за шкафчетата. До сега нямаше изявление. Знаете как реагира спонтанно като гейзер за фейк новината за Гръцки остров? Защо сега не реагира така, когато бяха записите и шкафчета? Реакция на Руското външно министерство по повод двамата руски дипломати. Изразяваме съжаление за решението на София да обяви сътрудници на търговското представителство на Русия в България за персона нон грата въз основа на измислени обвинения, се казва в съобщение на сайта на ведомството. От министерството заявяват, че разглеждат това като преднамерен опит за нанасене на вреда на конструктивните руско-български взаимоотношения. Съобщава се, че по-късно ще бъдат обявени ответни мерки. Да се въведе срочна служба в доброволния резерв на всеки желащ български гражданин навършил пълнолетие. Това предвиждат промени в закона за резерва на въоръжените сили, който се обсъжда на първо четене в Народното събрание, внесени от Министерския съвет. Връща ли се запасната военна служба, в какви срокове и кой ще поеме разходите? Въпроси към репортера Николай Минков, който следи дебатите. Добър ден, Ники. Добър ден. Дебатите по промените в закона приключиха с 103 гласа за и 42 въздържали се. Се дава възможност на всеки български гражданин, навършил пълнолетие до 40 годишна възраст, да облече униформата за срок от 6 месеца, като за целта ще подпише трудов договор с Министерството на отбраната. Именно ведомството ще заплаща тези месеци служба в името на родината под знамената с оръжие в ръка. Важното е да отбележим, че цивилната служба на работника или на служителя ще бъде запазена от работодателя, като той се задължава да го пусне в неплатен отпуск във времето, в което той ще отслужва военната си служба. Срещу обявените днес промени, внесени от Министерския съвет, се обявиха от БСП, като те гласуваха въздържали се с мотива, че проблема не е в резерва, а проблема е в професионалната армия, която има недокомплект от 6000 души. Срещу това становище опонираха от управляващите, които заявиха, че тенденцията е обърната, тъй като все повече млади хора желаят да подпишат професионални договори с армията. Но проблема е в запаса, тъй като хората, които са минали набор на военна служба, вече са в пенсионна възраст, а други на тяхно място не идва. Именно резервът се оголва. Чуйте кратко какво се случи в пленарната зала. Няма как да подкрепиме подобни промени, които всъщност смятаме, че няма да доведат нищо, до нищо, и по-скоро отново виждаме имитиране на дейност. Опитваме се да решаваме натрупаните проблеми без да влизаме в дълбочина. Проблема най-сериозният, който възникна, е попълването на военновременните формирования на българската армия, тъй като запасняците станаха на възраст и започнаха да излизат от резерва. И той законопроект, главната му идея е да се запълни военновременния състав на
нашите поделения, което това Народно събрание е гласували. Всички неизкушени наблюдатели, а и статистиката показва, и процесите свързани с конкурсите за военнослужащи показват нарастващ интерес към службата в армията и очевидно в последните две години броя на постъпилите във въоръжените сили превишава броя на напусналите. По-рано днес омбудсмана Диана Ковачева направи своя годишен отчет пред депутатите в Народното събрание. От него става ясно, че със 17% са се увеличили жалбите на потребителите до институцията през 2019 спрямо предходната година. Общо 22 000 души са потърсили съдействие от омбудсмана по различни проблеми, като най-често те са свързани с дейността на монополните дружества, било то топлофикации, водоснабдителни дружества или пък енергийните предприятия. Прави впечатление, че проблеми срещат потребителите и с фирмите за бързи кредити, и с колекторските фирми. В крайна сметка с 152 гласа за, докладът на омбудсмана беше приет от парламента. Благодаря за тази информация. Николай Минков с новините от парламента. Спешно да бъдат приети промените в закона за местното самоуправление, които да осигурят финансова независимост на кметствата на малки населени места. За това се разбраха кметове на кметства и финансовия министър Кирил Ананиев след среща в министерството. С детайлите включваме репортера ни Александър Марков. Добър ден, Сашо! Да, здравейте. Около 2 часа продължи срещата между финансовия министър Кирил Ананиев и кметовете на малки населени места и кметства. Както и ти каза, след тази среща двете страни се разбраха да се работи по допълнение и да бъдат приети в крайна сметка промените в закона, които бяха внесени от управляващите през февруари миналата година, но все още остават приети само на първо четене. А кметовете дойдоха на тази среща след протеста си във вторник, тъй като настояват за две основни неща, както и ти каза, финансова независимост и да се въведе избираемост за кметове в населени места с население до 100 души. На практика всички тези кметски наместници, които бяха днес тук, не разполагат със собствен бюджет и не могат да осъществяват елементарни дори ремонтни дейности в собствените си кметства, ако не получат пари от общините за това, а такива те не винаги получават. Още от техните искания и мотивите за тях, вижте. Ние желаем всяко населено место в Република България да си има собствен бюджет и кмета на общината да бъде длъжен да го изпълнява. Примери имаме много в България, които са второстепенни изпълнители, но кмета на общината колкото реши, толкова им дава и затова ние искаме да има санкции за кметове, които не желаем. Очакваме правата ни да бъдат увеличени, очакваме разбиране в министерството и не само. Очакваме гласът ни да бъде чут, защото проблемите в малките населени места са много. Държавата от към тази си страна се обезкървява. Страшно имаме необходимост от техника. Ние даже не разполагаме, де се казва, с едно обикновено багерче. Да не говорим за мячни машини, за пожарна, която в района. Просто искаме техника да ни се полага, защото сме доста голям регион. В момента е важно кметовете на кметства и кметски наместници да добият тия права, за които ние пледираме. Първото, което е най-важно, прага да се върне на 100 жители на населеното място и след това да имаме финансиране. Кметския наместник няма никакви права, аз съм потърпеж от това нещо. За всяко едно нещо трябва да питам кмета, да искам разрешение. Всяка съм на училище, дали мога да отида до туалетната или не. А следващата среща между кметовете на малки населени места и властта ще бъде във вторник. А кога ще бъдат приети на второ четене тези промени, зависи в крайна сметка от парламента. Да, ще следим. Благодаря информация на Александър Марков. България най-бързо и адекватно реагира и на здравната и на икономическата заплаха от COVID-пандемията. Това написа в профила си във Facebook премиерът Бойко Борисов. Той отбелязва, че само по схемата 60 на 40 над 300 000 работни места са били запазени и че сме били една от първите страни въвели мярката и резултатите до момента показват, че тя работи отлично. Паралелно с това, за най-засегнатите от кризата сектори транспорт, хотелиерство и ресторантьорство и туризъм, трансформирахме мярката на 80 на 20, вследствие на което над 700 фирми ще бъдат подпомогнати с общо 43,5 милиона лева, пише още Борисов в социалната мрежа.
български малки и микрофирми получиха безвъзмездно близо 110 милиона лева, а до средните предприятия ще достигне ресурс от 200 милиона лева. Премиерът отбелязва също, че ако мерките на правителството не действаха, безработицата щеше да е 14%, а сега тя е на ниво 7,5 на 100. Световните експерти са единодушни, че най-трудните времена за здравните ни системи и икономики предстоят. Според Борисов, трябва да бъдем разумни и гъвкави в своите решения, за да сведем до минимум щетите от кризата. Но както се вижда и от данните, на прав път сме, пише още премиерът. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват още 160 заразени за денонощие. Направените тестове са малко над 3500. Това означава, че процентът на заразените е 4,5. В болница са настанени 726 пациенти. Жертвите на болестта са 12 за последните 24 часа. По-строги мерки срещу разпространението на COVID-19 в Европа. От днес в части от Германия носенето на маски на открито е задължително, а заведенията във Великобритания ще работят само до 22 часа. Няколко европейски университета съобщават за огнища на заразата. Къде и какви са новите мерки, вижте. Френското правителство нареди всички барове и ресторанти в Марсилия да бъдат затворени. Там са регистрирани рекорден брой нови случаи на COVID-19. Ограничено ще бъде работното време на заведенията и в други части на страната, включително в Париж. Забраняват се и посещенията в домове за възрастни хора. Германия препоръчва на своите граждани да не се пътува до португалската столица Лисабон. А в провинция Бавария се въвежда задължително носене на маски на всички обществени места. Въвежда се ограничение за семейни събирания, най-много две семейства или до петима души. Отнес са в сила новите ограничения в Великобритания. Заведенията ще работят само до 22 часа, а тези, които могат да работят от вкъщи, са призовани да го направят. Според ресторантьори, този режим на работа ще бъде пагубен за бранша. Знаете какво обикновено се случва с забраните. Хората искат да пият, искат да се социализират. Когато забраниш това да се случва в безопасна среда, каквито са заведенията, взели мерки за дистанция, всъщност караш клиентите да се събират другаде, където не е сигурно, че ще бъде безопасно. От бранша са на мнение, че правителството на Борис Джонсън не е излязло с ясна стратегия за бъдещето на британската икономика. Колко време ще продължи пандемията? 6, 9, 12 месеца? В момента около 900 000 души са без работа, само в нашия сектор. Какво ще стане тогава, когато правителствената помощ свърши? Очаква се по-късно днес от кабинета Джонсън да дадат яснота именно около плана си за икономическо възстановяване. За разлика от повечето европейски държави, Белгия обяви облекчаване на мерките. От утре отпада забраната за пътуване в райони с висок риск, а от 1 октомври носенето на маски на открито няма да бъде задължително. В Беларус сблъсъци между полиция и протестиращи по време на поредния митинг срещу президента Александър Лукашенко. Хиляди излязоха по улиците на Минск, след като стана ясно, че Лукашенко тайно е положил клетва като президент за шести пореден мандат. Противниците на държавния глава блокираха централната част на столицата и за пореден ден настояха за неговото оттегляне. Полицията използва сълзотворен газ и водни оръдия, има и пострадали протестиращи. Арестувани са повече от 100 души. Върховният представител по въпросите за външната политика на Европейския съюз Жозеп Борел заяви, че общността не признава резултата от изборите на 9 август и не приема Александър Лукашенко за легитимен държавен глава. Брюксел ще преразгледа отношенията си с Минск. Отново напрежение между Северна и Южна Корея. Причината – убийството на южнокорейски служител на Министерството на океаните и риболова. 47-годишният мъж е забелязан последно в понеделник, когато е бил на инспекция на кораб във водите край граничния остров Йонпьон. Според Сеул, мъжът е отвлечен, разпитан от севернокорейски войници, след което е убит, а тялото му изгорено. Южна Корея настоява за обяснения по случая и наказания за извършителите. Пхеньян все още няма отговор. Президентът Румен Радев и американският посланик у нас Херо Мустафа пристигнаха в авиобаза граф Игнатиево край Пловдив. Те се включват в деня за високопоставени гости на международната летателна тренировка Тракийска пепелянка 2020, която се провежда в периода от 14 до 25 септември. Но повече информация ще получим сега от Димитър Димитров, който е на пряката ни линия.
Митко, има ли въздушни демонстрации с МиГ-29 днес? Здравейте, здравейте от летателното учение тук в Граф Игнатиево. Ние се намираме в непосредствена близост до пистата, където излитат самолетите. Самолети като този F-16, който виждате, и до него МиГ-29. Общо 11 типа техника на 5 държави участва в това учение. Демонстрациите са най-различни. Наистина пред гостите бяха демонстрирани изключителни способности и съвместни такива операции по спасяване, по тактически прехвати, изключително много техника, която действа и срещу зенитно-ракетните комплекси, успява да се измъкне от зенитните ракети, така че да може да осъществи своята мисия. Това, което трябва да кажем, е, че наистина много високо на оценка на учението дадоха абсолютно всички гости, които бяха днес тук. Един любопитен факт, сигурно малко хора знаят, че всъщност двама американски посланици са летели на МиГ-29. Техни превъзходителства Джеймс Пардо и Наси Макълдауни успяха да се качат на този самолет. Това, което обаче също стана ясно днес, е, че е критично малък налета на българските пилоти, които в момента обслужват самолетите МиГ-29. Причините за това ще ви разкажем в следващите новини. Ще очакваме информация на Димитър Димитров. Благодаря. И към Бургас сега. Незаконно сметище в квартал Победа заплашва да се превърне в източник на зарази и затова алармират жители на квартала. Те настояват да се предприемат незабавни мерки по почистване и обезопасяване на незастроения парцел, тъй като къщите им се намират в непосредствена близост до боклуците. Каменка живее на метри от нерегламентираното сметище в бургаския квартал Победа. Казва, че често миризмата е нетърпима, а гледката от двора е повече от неприятна. Измити, болестите се разнасят пред очите ни. Значи това всичко се изфърля. Умрели кучета, котки, разни тук отпадъци. Хората, които живеят в района, се притесняват най-вече за децата си, които играят там. Някои от тях се опитали да направят забележка на ромите, да използват контейнери и да не изхвърлят буклука си безразборно, но безуспешно. Всеки си има казани, трябва минава колата да се обира както ни си ваняме казаните и да обират и има си фирма за почистване. Това не е сметище. Тук живееме все пак. Жителите на квартал Победа се притесняват, че именно това сметище може да се превърне в огнище на зараза. От община Бургас заявиха, че всяка седмица терена се почиства, но след няколко часа буклуците отново се появяват. До вечерта, точно за един ден, се припълва. Отново влизат децата, разнасят буклука по улиците, което е невъзможно за живеене. Просто невъзможно. В квартала обаче това не е единственото място за изхвърляне на отпадъци. Наша проверка установи, че има още два терена, които също са се превърнали в сметища. 51 апартамента от контейнери ще приютяват социално слаби семейства, близо 300 души за предстоящата зима. Една част от новите домове вече са монтирани в квартал Факултета в София. Иновативната технология на строителство позволява бързото изграждане на новите фамилни жилища. Металните морски контейнери са монтирани на 3 етажа и са разделени на малки апартаменти за семействата от виетнамските общежития, чието жилища тази зима ще бъдат съборени. Обещахме да премахнем тези блокове, които са доста вече в тежко състояние, тъй като са строени през 80-те години и са вредни, и гледахме някакво по-евтино строителство, също време по-ефикасно, за да можем да настаним тези семейства, и се спряхме на този иновативен начин. Видяхме, в Западна Европа има такива жилища. Контейнерите са изработени от специална стомана, която прави конструкцията особено издръжлива във времето. Иновативно подово отопление вече е монтирано в почти готовите помещения. Виетнамските общежития са едни от големите замърсители с дим от въглища и дърва. Там малка част наистина се отопляваха с дърва и въглища, но с най-некачествените и мокри дърва, и опушваха, и хората се оплакваха. Тук наистина сме се спрели на нещо съвсем екологично, така че няма да има никакви вредни емисии. До около месец се очаква да бъде напълно завършена цялата конструкция и да могат да се нанесат всички обитатели тук. Отговорници коменданти да има в района предлагат от районното кметство, за да може да се опази предоставеното имущество за по-дълго време. И секунди за времето. Владимир Ковачев е вече в студиото, за да разберем с колко ще паднат температурите. Здравей! Здравейте!
По-съществено захлаждане се очаква през новата седмица. Акцент в прогнозата обаче са проливните валежи и силният вятър в събота. Очакванията са значителни количества и пориви на вятъра над 100 км в час. Подробностите в прогнозата след новините. След секунди. Благодаря ти, Влади. А вие може да откриете още новини на сайта на Българската национална телевизия. Последвайте ни и в социалните мрежи от екипа ни. Приятен и спокоен ден. Довиждане!